Ахсан бата Хасан, тоя път идвам от северния ледовит океан. Па кака то ме гледата направо, умря от студ съм. Там обаче много хубав ланец се взех. Направо хора беси. Няма повече да ви разказвам, защото съм дошъл тук пари да права. Я да вида са, дека ще ма кара да хода. Хей мали, от Холандия, у Германия, през Люксембург, през Франция и накрая дека ме закараха у Швейцария. Епа схода се праса, че врави ме, такова е живото. Здравейте хора, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Euro Truck Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че можете да използвате промокода PACTA, докато пазарувате в OZON.BG и ще получите 10% отстъпка, а линк към сайта ще можете да откриете долу в описанието. Оф, да палим и да потегляме. Така. Оле-ле, трябва да внимавам много-много, защото съм с минус 34 000 долара. Така че, ако искам да си прибера по възможност с по-малки загуби, какво стана, бе? Защото стир не върви, бе. Сериозно ли не можеше да мине през това леко полегналото? Ей, шакай, шакай! Пей, ти къде караш, бе, човек? Ма не те ударих, защо спря? Какво искаш са, бой ли? Ай, потегли, ай да те няма. Чупка. Мръдна ли се тос? Къде е? Не го виждам, ако не ще го газя сега, какво да го правя? Добре. Излязох тук успешно. Ух, разгеле. Че предният път едва се заврях. А има то зелено стана. Я потегляй. Майко, нещо съм натоварил много тежко. И едва потеглям. Имам да мина 760 км. Еха. Ама то ако ме хваща всеки път червено, аз оттам ще пътувам 3 дена. Айде. Най-накрая тръгнахме. Така като гледам обаче доста трафик има в града. Мигачите са ми се запазили от преди, нямам идея как. Защото аз всеки път след като си вадя волана и обикновено се рестартират настройките. Оф, човече, ти е баваш ли се? Ще спра от тук, защото ме мързи да мърдам мишката и да гледам дали е зелено или не. Айде. Разгеле. Гориво си имам. Само не се знае дали няма да ми се приспи. Това е единственото лошо, което може да се случи. Оха. Тук сега трябва да се огледам добре. Защото това е малко по-скоростен път. Бе, какво оглежда, бе? Риск печели или изгуби са. Ако му ударят, ударят. Айде, минах. Живи и здрави. Така. Тук ограничението ми е 50 км в час. Еми, на 6-та мисля, че ще бъде добре. Колко развивам? 51. Страхотно. Ама мога малко да превиша все пак, защото пък иначе много ще се забавя. Имаме бензиностанция след 200 метра. Абе, тук се вдигне ограничението. Вече не ми свети в червено. Окей. Значи газодупка. Ето я бензиностанцията. На мен все още не ми е нужна. Ако нещо се наложи, това ще стане на по-късен етап. Всъщност аз мога да си го зареждам когато поискам, защото знаете, че не давам пари да загорим от това аз. Тъй, че е много проблемо. Така. Ще карам по стената, за да не мога да дам да ме изпреварят от която и да било страна. Съжалявам много, не искам да правя происшествия. А ето тук, мисля, че ограничението е 80, това че аз карам с 90, съжалявам. По този начин мисля, че ще успея да блокирам и полиция, защото знаете, че ако полиция ме настигне, може да ме снима. Това е един доста хитър подход. Но не го правете на пътя. Вау! Защо стана такъв асфалт тук? Този явно е твърде стар. То направо земя ще избил долу. О, добре, върнахме се на нормалния си. О, не! 10 часа и 40 минути ми дава за път. Вау! Това ще бъде цяло чудо, ако не направя нито едно происшествие до тогава. Чакайте сега, тук сме надясно, да намалим, да намалим.
Все пак имаме завои. Ето така, лекичко. Добре, вече газ за дупка. Нека видим дали има някой сега в другото пътно. Малко по-назад. А, този червеният автомобил. Той слезе също с мен. Съжалявам, ще си останеш отзад до края. Ако ме следваш ден, все пак аз имам много минавания през различни държави. Едва ли ще ме следва през цялото време. Но ако искам да не се бавя цяла вечност, трябва да настъпя педала до дупка. Просто да внимавам. Че става ли просто някое происшествие, не знам. Изобщо не ми се занимава да се бавя. Охо! Пред нас имаме автовоз, който трябва да изпреварим. Ела са тук! Майко, ще те скъсам! Газ! Давай! Защото ако има някъде завой, или ще го изпусна, или не знам какво ще стане. Добре, няма за мой късмет. Предният път, когато така изпреварях, стана лошо по принцип, но... Довиждане, шефе! Вече съм официално пред теб. Супер. Тук не се прехвърлям на абсурдно никъде, което значи смело напред. В принцип така, когато карам с превишена скорост, получавам бонус за време, че съм го минал по-бързо. Обаче пък, знаете, високата скорост винаги крие някакви рискове. Радвам се, че никой не ме изпревара. О, чакайте, това ма е полиция! Стой! Не съм сигурен. Не, не трябва да дам да ме минава, защото ако ме снима, става лошо. Още глобички. Не искам глобички. Какъв е този тир? What? Еха! Не съм виждал такъв. Много странен. Все едно кара някакви скрити неща, тайни. Оу, от този тук пък мога да си взема дърва. Шефе, я отби! Колко ги продаваш? Коне ще ги крадем. Така. Нямам идея защо на тук има толкова трафик. Но това не ми хареса, защото сега ще се залепя зад този автобус. И ако не се мръдне, не знам какво ще го правя. Айде мърдай, ей! Къш от пътя ми! Гледай го колко е нагъл, бе. Нито ускорява, нито се мърда. Ще изпревара. Ама поне да стъпи педала, бе, човек, бе. Хей, така ли се изпревара? Погледни какво стана, намалих на 100 км. Ама и този кара извън ограничението. Я го вижте. Щом аз съм с 100 и съм зад него, значи той е с 100 около някъде. Обаче като гледам, няма да се мръдна от пътя ми. И това, което ще направя сега, е да го мина от тази страна. Айде, айде. Давай, триче. Шефе, съжалявам, ама. Няма шанс просто да си пред мен. Нали знаеш това? Аз съм винаги най-отпред. Добре, мисля, че вече го минах и мога да се прехвърля. Краш. Добре. Значи не съм бил много напред. Няма що. Аз да си следя пътя сега, защото ето тук, например, трябва да отбия в дясно. Добре, че съм набрал по-висока скорост. Оп, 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 оп. Май беше твърде висока за този завой, но някакво овладях положението. Така, включвам се, чакайте да намалим и тук. Всяко завойче крие опасност зад себе си, така че да бъдем внимателни. Нищо, че имаме видимост и няма коли. Това не пречи да стане някакъв гаф. 11 часа сутринта е, което значи, че ако успея да направя доставката до това време, което ми изписва отдолу, няма да се налага да спя, тъй като е ден и предполагам няма да има проблем.
Въпреки, че това слеглото започва леко да се пълни. О-о, тук сме надолу. Чакайте, чакайте, чакайте. Тук имаме много, много остър завой. Трябва да намалим. И нека направо потеглим от тук, защото аз докато върна скоростите, трябва да си направя някоя друга настройка. Какво чакате, бе? Аба, айде пас, аз ще ги чакам. Добре. Не, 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 ей, разкали се. Добре. Мале, мале, мале. Това беше пълна лудост. Но все пак успях да се разминам. Първо, изпреварам на двойно непрекъсната. Второ, изпреварам на кръстовище. И трето, накрая засекох един човек. Просто евала. Оф, колко време ще карам на такъв път? Не! Бариерите спуснати ли са? Мисля, че не са. Супер! Само да не ги пуснат, защото изобщо не ми се чака влак. Мали, това тук ще се раздруса. Оу, оу, добре. Не беше толкова лошо. Гледайте сега как се тутат. Ех, боже, искам на магистрала! Не искам на такъв път. Тук по принцип е по-фън, де, защото изпреварам, обаче... Ето сега, например, няма как да изпреваря, трябва да намаля. Айде, човек, погледни каква кола караш. Защо я мъчиш? Ох, идва тир от среща. Трябва да намаля. Добре, ето тук обаче. Ако набера малко по-бързо... Той пак се разкара! Ах да ти се не видя, до сега се ядосвах, ти пак сла се зе, че се разкара, тък му щях да те мина. Пу! Остават 500 км. Доста бързо минаха тези до сега. Обаче часовете не са ми намалели, кой знае колко. Но нищо де. Така, това май беше полиция, не съм сигурен. Имаме видимост. Само, че има лош завой. Еха, мале, никога просто не изпреваряйте в завой. Много е опасно. Не се знае какво идва от другата страна. А в случая аз просто рискувах, защото това е игра. Така, вече набрах скорост. Суметите също се поступиха. И уоу, това изглежда като лупинг пред мен. Погледнете само какво е, като някое скокче. На следващата бензиностанция ще се отбия да заредя. Да се надявам, че ще има скоро. Защото ако няма, не знам какво ще правя. Резервуарът ми е на половината, мисля, горе-долу. Здрасти, колега. Еха, колко много слънчоглед. Аз ако спра си го натоваря, ще изкарам доста пари. Уоу! Тук някой много сериозно е бил спирачки. Мале, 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 погледнете само каква дирия. Еха! После аз съм карал лудо. Е, съмнявам се. Открихме Люксембург. Еха. Добре, потегляме. Много странни коли имат за полицейски. От единия светофар на другия, демит. То пък извадих късмет, че и тук е червено. Няма що. А, добре, потегляме бързо, бързо. Уоу, този направо си мина. Ева, най-обичам така да става. Тук има някакви различни фабрики, които ако мина през тях, може би ще ги отключа. Обаче няма кой да се занимава. Мръсна газ и да се молим да минем на зелено. Сега знаете ли какво ще стане? Ще доближа, ще светне жълто и ще мина на жълто. Какво? Как на червено, бе? Това беше жълто! Ужас! Има си правилник! Ако не можеш да спреш
безопасно на жълто можеш да преминеш. Аз преминах, защото нямаше как да спра просто. Ужас. Айде минаме на четвърта, бе. Дъмос не ме види. Само глави трупам. Добре. Ето сега поне ще спра. И потегляме. Резервоарът обаче ми падна под половината вече. Така че при следващата спирка просто отбивам и зареждаме. Ето сега ще се качим на магистралата, мисля. Дам. Супер. О, това са завъртулката. Тия са ми любими. Добре, няма да превишавам скоростта. Нека си направя завоя като хората, пък тогава. Хоп, хоп, хоп. О, мале. Давай. Давай, не се предавай. Знам, че имаш душа. Хайде, моето момче. Стигнахме отгоре. Супер. Браво. Прекрасен си. Нека оправим камерата, така че да виждам по-хубаво лявото огледало. Сега минаваме на по-високите скорости. И мръсна газ. О, тук има бензиностанция, ако не се лъжа. Да. Чакайте. Отпивам да заредя. Е, съжалявам някой друг път. Чакайте, че щях да си изпусна завойчето. Така. Точно спираме. Гасим. Зареждаме. Нека видим колко литра ще поберем. What? 300 литра. Не, никак малко. Спираме, чакайте да си сменим на трета, плащаме и потегляме. Вижте го това шефче как седи с кръстени ръце и си прибира мангизите. Аз тук бачкам по цял ден да изкарам някоя друга стотинчица. Мале, аз ги спуснах! Чудех се какви са тия завойчета. О, да му се не види. Сега вече много рискувам, защото остават само 100 км. А този, защо е дал тъп мигач? Аха, заради това не... Демит. Тук е станала катастрофа. Мале, как са се размазали само... О, има да се спи след 200 метра. Супер, направо отбивам. Няма какво да се чудя. Сега, знам, че малко ще се позабавя. Ама, няма как иначе. Така. Ето тук някъде трябва да паркирам просто. Така. Гасим и спим. Събудих се в 2 часа през нощта. Окей.
екстра. Сега накрая, какво стана бе? А защо не ми го смени? Така. Ще караме накрая малко по-тъмно. Но това е за сигурност, така че предпочетох да не рискувам. Оха, пълен мрак е. Нищо, така по-лесно ще виждам кой е зад мен и дали има изобщо някой зад мен. Само надявам се да няма шофьори без фарове, защото тогава става лошо. Какво става тука бе? Защо всички намаляват? Ай, камера. Добре, ясно. Участък в ремонт. Е, нищо. Абе, не знам защо обаче. Сега не съм на загуба, в смисъл това са си реалните ми пари. Нямам никаква идея какво за Бога се е случило. Карай бе, карай бе, карай бе, човек! Ужас! Тук просто ако тръгнам да изпреварям и идва кола отсреща, няма къде да отида и просто ще се ударим. Айде де, леле мале, как се влачи само. Така. И вече сме си на нормален път. Влизаме в населено място. Направиха ми снимка, която ми струваше 500 евро за превишена скорост и баси! Не! Демидж 2%, окей, всичко е наред. Не го обърнах. Спокойно. Пътуваме. Леко само се закачих. Нека тук обаче карам с по-ниска скорост за всеки случай. Ще ми остава 2 км, не искам да прецаквам нещата точно на края. Надявам се този път да не е на толкова затънтено място финалчето, защото предния път беше ужас. 3 часа вкарвах камиона. Така, моля те, моля те, стой на зелено. Не искам още глоби. Добре, минах. Супер. Че не ми се чакаше, щях да мина. Така, това пред мен, да се надявам, че ще светне зелено. Хайде, пускам по инерция. Светни бре! Ей, добре, светна, супер. Така, минавам. Уи, баси за хода направих. Няма що. Мигача. Намаляваме. Ще върна на трета. Завойчето. И ето го края. Така. Лесен е. Хоп, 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 хоп. И готово. Минах. Не знам сега с колко много километри. Нека завършим поръчката. Така няма кой да се занимава да паркира. Минал съм 762 км. Ху, муцка. Хората, тук ще приключвам с днешният епизод на Евротрак Симулатор. Ако ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!